Стар работещ метод, който определя за кои видове спортове си повече предразположен генетически, за силовите видове спортове или за издържливост. Определяме едноповторния максимум в две базови движения многоставни – лежанка и клек, и вземаме 80% от максимума. Т.е. ако правите лежанка чисто на едно повторение с 100 кг, вземате 80 кг и правите една серия до пълен отказ. Ако си направил от 1 до 7 бройки, преобладават повече от 50% бързи мускулни влакна, които са подходящи за силовите видове спортове – щанги, силов трибой или бягане на къси дистанции 100-200 метра. Ако си направил 8, 9 или 10 бройки, съотношението на бързи и бавни мускулни влакна приблизително е 50 на 50. И най-подходящи за фитнес и бодибилдинг. И ще ти е по-лесно да ходиш в едната страна, да си развиваш качествата, и в другата. Ако си направил 11, 12, 15, 20 бройки, повече от 50% преобладават бавни мускулни влакна, които са подходящи за издръжливите видове спортове. Бягане на средни и дълги дистанции или ултрамаратони, триатлони, колоездене, гребане на дълги дистанции, плуване и така нататък. Трябва да се направи теста и за долната част на тялото, защото показателите могат силно да се отличават. В горната част може да преобладават едни мускулни влакна, в долната съвсем други. В следващото видео ще разгледаме тренировки с цел хипертрофия при различните типове мускулни влакна.